този мач с Спартак Варна, доколко стане ято как се изглежда съперник, от тук несетне след като и там имаше доста промени, Александър Пълна се тръгна и предполагам всичко, което беше градено до момента, може да бъде сега по много по-различен начин. Първо, аз лично се съмнявам, че ще бъде по много по-различен начин, тъй като Спартак Варна постигна добри резултати, който и треньор да дойде в рамките на два дни не може да направи кой знае какви големи промени. Предполагам, че ще се придържат към същия начин на игра с същите изпълнители. Ние сме готови за всякакъв вариант, който те ще ни предложат. За втори матч ще ни се наложи да играем срещу отбор, който извършва смяна на треньора. Това е част от играта. Аз искам от моите футболисти да са концентрирани и да играем нашата игра, както се казва, да спазваме нашата дисциплина и изискванията, които имаме към футболистите. Ако го направим всичко това, ще излезем победители от мача. Въпроси, колеги? Дари Карагин. Господин Генчев, имате ли футболисти, които няма да може да разчистите в този двобой? Каква е след като Пламен Андреев, чакате него в трансфера в Енов, каква е нова информация може да ни даде? Първо за контузените футболисти, единствено Митков няма да е на разположение, получи не вчера, предния ден получи травма, която ще му попречи да вземе участие в мача. Пламен Андреев, предполагам, че днес най-късно утре ще се финализира трансфера му в Енов. Благодаря. Господин Генчев, от едното продължение на въпроса на колегата, когато бъде продаден Пламен, ще се търси и него заместник до края на трансферен продукт? Тук не бяхме мислили по този въпрос. Офертата дойде доста изненадващо за нас, но при всички положения, ако намериме добър вариант, знаете, че в момента и трансферния прозорец затваря много трудно, можем да реагираме, да купим вратар. Евентуално, ако има свободен такъв, бихме реагирали, ако не, ще разчитаме на вратарите, с които разполагам. BTV. Господин Генчев, просто казвам се с матча с ЦСКА. Вие сам заявихте, че не искате да бъде отлагано. Вчера господин Сираков каза също, от кого излязат при седмица с това становище. Смятате ли, че беше направен един вид реверанс към тимата на медиците за жалбата, която внесоха? Ами, със сигурност ЦСКА са по-благодетелствен отбор от тази промяна, тъй като първо нашата програма, всички видяхте, имаме три гостувания, три поредни гостувания в следващите три мача, което не е добре за нито един отбор, но за нас не е проблем, ще се справим с това нещо. По-важното е, че за всички ви е ясно, че сега в момента състоянието, в което се намират резултатите, които постигат, не отговарят на класата, която имат в отбора и на качеството на футболисти, които имат. Новият треньор ще има по груби сметки около 7 седмици да работи с тях, две паузи за националните отбори, време предостатъчно да ги вкара в правилния коловоз, който той иска и да ги подобри играта значително повече. Плюс за ЦСКА е, че матчът е толкова късно. Не знам как дойде тази идея да се сменят 8 и 12 кръг, защо не 8 и 10 или 8 и 14, точно 8 и 12, но не е проблем, ще се справим с това. Ще излезем победители от следващия матч. Вие бяхте заявили, че искате да има гостуваща публика, а господин Сираков се изкажа, че иска матчът да е тук, което означава, че да е без гостуваща. В случая, кой е излиза печеливш от ситуацията като отбор? Аз казах в момента, те сега са печеливши от ситуацията, че матчът е толкова късно. Матчът трябваше да се играе по програма или в началото на първенството, когато се изтегли жребия, да се види, че има тогава концерт и да се вземат още тогава мерки. Сега да се сменят 8-12, пред 8-14, стана доста сложно, доста отбори са, примерно ние и както и Ботев сме доста така необлагодетелствени от това нещо, защото ние сме с три поредни гостувания, Ботев Логи с 4. Вчера чух едно интересно предложение, ако има равнопоставеност, да се обърне и втория полусезон, пак така да се кръговите отборите, които имат сега три гостувания, втория полусезон да имат три домакинства. Ако искаме да сме всички равни, нека да бъде така. Но пак казвам, това не е проблем за нас. Трудностите сплотяват отбор, фенове и това нещо ще изиграе положителна роля при нас за следващия матч. Бъдете сигурни. Значи, само да добавя, колега, без публика при създалата си ситуация, защото знаеш как и полицията да реши на стадион Георгия Аспарухов да присъства публика на съперника в този двобой. Не по принцип. Добре, Трутнюс. Господин Генчев, не бяхте особено доволен от играта и от представянето на вашия отбор след мача с Хебър. Имаше ли реакция от футболиста по време на тренировъчния процес и планирате ли да правите промени в състава? Не ясно съм, че няма да кажете какъв ще бъде състава, но планирате ли все пак да има ситуация в състава, заради това, че не бяхте достатъчно убедителни в последния двобой?
Първо искам да кажа, че футболистите през всяка една седмица до момента са тренирали абсолютно сериозно. Тази седмица не е изключение. Подхождат сериозно към задачите, които им се поставят. Може би в деня на матча с Хебър тогава да се е получило някакво подценяване или заради ранния гол. Факт, че играта не беше такава, каквато не се иска на нас. Аз изисквам от футболистите много повече, защото знам, че могат. Ако не могат, няма да искам от тях. Ще съм доволен на победа с 1-0 и трите точки са, нали, в нашата сметка. Но не само трите точки. Когато футболистите не дават всичко от себе си, рано или късно ще дойде труден момент, в който няма да излезем победители. Затова качествата, които те имат, трябва да се използват на максимум във всеки един матч. Относно това дали ще има ротации и промени, ще видим утре. Аз ви казах, че при нас няма резерви и титуляри. Всеки, който тренира и се бори за мястото си и показва, че желая да играе титуляр, ще получи шанс. Да, Рикай. Каква обстановка очаквате на стадиона във Варна? Ясно, че ще бъдете подкрепени от много ваши привърженици. А и вероятно стадион ще е пълен. И имате ли притеснение от съдийство, ще се осъжалявам, че питам този въпрос, но се понатрупа напрежение в последно време на тази тема. Първо предполагам, че атмосферата ще е много добра за игра. Очаква се стадиона да е пълен. Спартак Варна има добър отбор, който играе в футбол. Ние също отиваме там за победа и да играем добър футбол. Всички предпоставки за добър матч има. Надявам се след матча да не говорим за съдията, а за футболните достоинства на срещата. Бити ви. Стои пауза за националните отбори. Как се запази формата на играта, ще си докато стане време за матч след нея и за съответно за дербито? Мисля, че тази пауза ще ни се отрази добре, защото ще имаме така време на спокойствие да поработим повече и да наблегнем и на дворазови тренировки, защото сега през седмицата, особено седмиците, с които с 4 тренировки влизахме в мач и тренирахме по един път, ще имаме възможност да подобрим някои неща, които показателите показват, че изоставаме. Добър момент идва паузата за нас. Надявам се утре да победиме и след победа се работи много по-лесно. Трутнюс. Господин Генчев, обратно на темата за вратарския пост. Очевидно Пламен Андреев ще има нов отбор. Какво е състоянието на Матей Маркович, който дебютира в първите след това вече здравословни проблеми и след това вече Пламен Захапа, така че не си даде титулярното място. И след време, доколкото знам, Иван Андонов също имаше здравословен проблем по време на подготовката. Реално в момента с вратарите, с които разполагате, какво е тяхното състояние? Матей е напълно здрав, тренира наравно с отборниците си от доста време, в добро състояние, така че аз нямам притеснения относно неговото представяне. Иван Андонов се завръща в тренировъчния процес от утре. Надявам се по-бързо на вас изоставането, което е имало, за да може да разчитаме и на него. Допълнение от Няма Владимиров, мисля, че е третия вратар. Той ще попадне в групата за утрешния матч, той ще бъде в групата като резервен вариант. BTV. Отсъствието на това, че отсъствието на господин Томаш на тренерския пост може да отслаби отбора на Спартак Варна, все пак при победа те могат да ви изнесат в първата позиция. Ние не разчитаме противника да е слаб, а ние да играем добре и да излезем победители. Аз естествено, че съм видял слабости, които допускат като игра в Спартак Варна и ще се надявам нашия отбор да се възползва от тях и сме ги показали на футболиста и тренираме в тази насока. Може да се отрази и негативно и положително смяната на Томаш, защото футболистите бяха свикнали с него, имаха добри резултати, но всяка тренерска смяна винаги носи положителен заряд в отбора, така че очаквам пределно мотивиран и мобилизиран отбор на Спартак Варна. Ще се повторя, за мен по-важно е какво правим ние на терена. Смятам, че имаме по-добри футболисти и по-добър отбор и изхода на матча зависи цяло от нашето представяне. Въпроси, колеги? Какво е за новата телевизия? Ахмед Ахмедов е човек във форма и за официалната лига. Какви по-специални мерки ще се вземат срещу него и може ли Левски да излезе с различен брой защитници от обичайните трима централи? Не, ние ще излезем със сигурност с трима централни защитници. Аз нашата система няма да я сменя. Не се съобразявам срещу кой и къде играем. Противниците трябва да се съобразяват с нас. Специални мерки не вземем за нито един футболист. Аз залагам на отборната игра. Най-важно е какво прави отбора. Ако отбора се защитава добре с всичките си футболисти, противника няма да има шанс. И съответно, ако атакуваме добре и играем всички заедно в атака, тогава ще имаме повече шансове за атака. Най-важно е отборната игра в футбола, отборен спорт.